До сега в Нинджаго. Аз ще ти бъда приятел. Зелената нинджа. Легендата е истина. Мислях, че си мой приятел! Искаше само да подчиниш змийския народ. Комари Гармадон! Още го прави! Знам какво трябва да сторим с твоите. Нинджаго, майсторите на спинджицу. Епизод 5. Кутията на Пандора. Хей, Кай! Видях как Кол ти би рекорда. Трябваше да го видиш. Беше много зрелищно. Сигурно говориш за легендата за Ситар. Това е юмрук в лицето 2. Никой не може да ме победи в тази игра. Явно греша. До после! Рекорд. Кол! Моята виолетова супа. Моят кулинарен триумф. Ако рецептата не се спазва стриктно... Впрочем, видях Джей да излага подправки. Казах му да не слага, но той изобщо не харесва как готвиш. Чао, Кол! Джей! Хайде да не започваме от трудното, да започнем с модул 2. Здрасти, Джей! Видях Зейн да ремонтира спаринг бота от Деве. Това не е ли по твоята част? Всичко добро! Спри! Какво? Здравей, Лойд. Какво те води тук горе толкова рано? Дойдох да взема нинджа костюма на Кай. Изпрал го е с бялото ти кейкоги. Ето го! Благодаря! Не ти стига, че би собствения ми рекорд, ами реши и да се фукаш с него. Знаеш ли от колко време я готвя? 3 дни! 3 дни! Това е неписано правило, ясно? Не пипай чуждите роботи! Как ще всявам страх у лошите? Розово е! Аз съм зелената нинджа. Не. Аз съм зелената нинджа. Аз съм... Не, питаме. Стига вече. Сторил си го ти? Момчета, аз първи ще се взема с него. О, я стига! Аз му дадох тази задача за урока ви днес. Исках да ви покажа разрушителната сила на клюките и че прибързаните заключения водят само до проблеми. Помислихте ли поне за момент дали обвиненията са истински? Прости ми, сенсей, но вече си направих извода. Това беше подло. Да, защо не ни учиш как да парализираме врага с един пръст? Или да познаваме кой лъжец по трепването на носа? Защото не всички уроци са свързани с битки. И аз не си откривам учебника. Тоест, този учебник ли? Имах перфектен план, докато вие не се появихте и не провалихте всичко. Ако сте приключили споровете, заповядайте горе на мостика. Все още си оставят проблемите ни с змийския народ. Побързайте! Едно е да приютиш сина на най-големият ти враг, но когато и сестра ти е тук, така де! В крайна сметка това е щабът на нинджите! Ти нали знаеш, че те чувам? Чакам ви! Видяхме Пайтор. Той открадна картата от Лойд и сега ще отвори последните гробници на змийския народ. Не ми го напомняй. Пайтор сега е най-сериозната ни заплаха. Ако успее да открие преди нас гробниците и ако всички 4 племена са свободни, последствията ще бъдат пагубни. Как да открием гробниците? Без тази карта не ни остава нищо друго, освен да гадаем. Добра идея. Защо пък не? Това са местата с гробниците на хипнобраите и зампирите. Фукла. А това е гробницата на Пайтор. След като размишлявах доста дълго защо гробниците се намират точно на тези 3 места, открих нещо интересно. Както виждате, и трите оформят символа на Нинджаго за змия. Значи последните 2 гробници трябва да са тук и тук. Ти си толкова умна.
Съмнявал ли си се в това? Нямаме време. Кай и Джей, тръгвате към гробницата с веномарите. Кол и Зейн отивате при констриктаите. Вземете това. Може да ви потребва, ако срещнете Пайтор. Успех, нинджи! А аз какво да правя? Да, а ние оставаме тук ли? Ния, оставаш тук. Не искам Лойд повече да се забърква в неприятности. Да, сенсей. Хайде, момчета, да открием къде е змиярника! Хайде! Къде тръгваме? Къде си, Пайтор? Какво точно си намислил? О, Не, до тук беше слезната част. Ще се изкачим догоре пеша. но това е хълмът с милион стъпала. Нали времето ни е ограничено? Тогава ще минем напряко. Не ти ли тежи прекалено? Ни най-малко, Розичке. Почти стигнахме. Ей, момче, внимавай! Изглежда Пайтор вече е бил тук. Най-добре ще е да проверим. Дай ми секунда. По-добре започвай без мен. Майка им не ги ли е научила, че по стените не се траска? Тези рисунки описват легенда за едно племе, което ще обедини останалите. Да, змийските народи воюват помежду си от векове. Ами ето тук пише, че след като се обединят, ще открият 4 сребърни острията, които ще освободят Великия Унищожител. Зло, което ще погълне цялата земя, превръщайки деня в нощ. И разбра всичко това от тези малки драсканици? Това много ме тревожи. Ако Пайтор не е тук и обедини всички племена, преди Кай и Джей да успеят да го открият... Спокойно, Зейн. Това са просто някакви змийчета, които вярват в приказки. Ако не друго, ние поне сме... Усети ли това? Какво? Има нещо в земята. Не мърдай. От кога само ви чакам? Пайтор ви праща поздрави. И ти остана тук само за да ни го кажеш ли? Жалък си! Вижте само кой кого обижда, Розичке. Само аз го наричам така! Зейн, вземи въжето! Кол? Нинджа на бой! Хей, хей! Защо не се обиеш около това? Браво на теб! Благодаря. Но ако той ни е очаквал, значи Кай и Джей ще попаднат в капан. Хайде, да се махаме! Ей, не бях аз. Това са отровните блата. Тези води разяждат по-силно от лютивката на Кол. Нека само да побързаме преди Пайтор да е дошъл. Това място е празно. Явно сме ги изпуснали. Я виж това. Казват, че ти си зелената нинджа, но аз ти казвам, аз съм! Аз съм! Аз съм! Аз съм! Аз съм! Аз съм! Не трябва така тихичко да се промъкваш. Ако не бях добре подготвена, ни...
Джей? Джей! Не, аз съм истинският Джей. Не, аз съм истинският Джей. О, това не е добре. Джей! Джей! Много са елфите и джинджифиловите човечета са навсякъде. Добре, не знам какво виждаш, но сега не трябва да се предаваш. Стегни се, партньоре! Никога не съм се бил с такива малки хора. Край с нас! Някой да е поръчвал подкрепление. Пление. Не, нека да забравим тази музика за кратко. Имам някакво странно усещане, че тази среща тук ще ни е за последно. Край. Преди мразех дракони, но сега официално мразя змиите. Хей, виждате ли го? Вълшебно летящо въже. Да се изкачим нагоре. Леле, отровата на веномарите явно е много силна. Каквото и да се случи с нас, за мен беше чест да се бия редом с вас. За мен също. Да, и за мен. Що за... Вълшебното въже. Бързо, всички, катерете се! Оле! Мишена Пайтор потвърдена! Време е да си плюеш на опашката! Кой си ти? Ами най-страхотното нещо, което съм виждал! Дядо Коледа? Благодаря ти, мистериозни боецо. Дължа ти живота си, задето... Не си много учтив. И тогава, точно когато се отчаяхме, се появи този огромен робот и той... Самурай. Той беше самурай. Само какво? Самураите! Това са войни от най-висша класа. Те защитават благородниците с чест на бойното поле. Беше поне 10 метра висок и с оръжие, окачени по всяка негова част. Погледни брадата на сенсей. Усуква се като змия. Змийската отрова до кога ще има този ефект? Вече започва да става досадно. Нека този мистериозен самурай не ни разсейва от най-важното. Змиевидните са на свобода и ако Пайтор може да ги обедини, според легендата, Велик Унищожител ще погълне... Велик Унищожител ли? Има ли значение? Това е кутия на Пандора и не искам да я отваряме. Вината е само моя. Ако аз не бях освободил змиите, нищо от това нямаше да се случи. Не можем да променим миналото, но можем да променим бъдещето. Радвам се, че поне свещената флейта е наше притежание. Да, като го казваш... Пайтор, така де, той я открадна. Последната свещена флейта? Какво? Вие четиримата сте последната надежда на Нинджаго. Уредите ни са засекли нещо. Това значи, че змиите са наблизо. О, не! Нинджаго Сити! Колко ли са? Мисля, че са всички племена. Пайтор явно се опитва да ги обедини. Бързо! Не бива да допускаме племената да се обединят! Нинджи!
Трябва да сложа край на това. Спокойно, отровата ще премине, но сега ще дойдеш с мен. Как обичам мириса на земя, запътила се към мен в мрака на нощта! Нинджаго Сити. Невероятно. Винаги съм слушал истории за този град. Най-големият град в страната Нинджаго. Винаги съм искал да дойда. Винаги съм мечтал един ден да бъда на билборд в града. И ти ли? Да, и аз също. Но да не забравяме, къде са всички змии. Би трябвало да сме на място, където са събрани всички змийски племена. Не понасям змиите. Трябва да използваш нещо повече от думи, за да обединиш всички змийски народи в едно. Аз мисля, че единствено трябва да им покажа пътя. Готови са и да чакат, Пайтор. Така, да действаме. Приятели, врагове и врагове, които се преструват на приятели. Приветствам ви! Това са много змии. Какво ще правим? Имам една идея. Вървете след мен. И какво им има на констриктаите и тяхната мнима хватка? Преглътнете различията! Забавно е, защото е самата истина. Но сега вече наистина сериозно. Причината, за да ви събера на тази среща е защото добрите хорица от Нинджаго ни заточиха в онези гробници и сега аз искам да им върнем услугата. Това звучи като страхотен план, но нали знаете, че хипнобрайте ще го провалят? Кой казва това? Тези самохвалковци могат да си мечтаят за власт. Обеден съм, че не се наливат със собствената си отрова. От това криене под дупки, мозъците им са пълни скал. Какво става? Защо никой не ме слуша? Нинджи, не се тревожи, аз се заемам с тях. Успя ли да се справиш с тях? Един избяга. Претърси всеки ъгъл и дупка. Ако той е нинджа, няма да може да го откриеш лесно. Вижте, розова нинджа! Давай, розова нинджа, давай! А сега да се махаме от тук. Хайде, да им разтурим змийското гнездо. Нинджа на бой! Змийско гнездо? Харесва ми!
Ще трябва още повече да се постараеш в обединяването на племената. Ще ме оставиш ли вече на мира? Чуйте, не знам дали го пише в големите книги, но използвахме силата на глюките в наша полза. И сега змиите са много, много далеч от това да се обединят. Мисля си, че нямаше да се измъкнем, ако не беше Зейн. Не благодарете на мен, а на Лойд. Ако не беше приложил уменията си в прането, щяха да открият всички ни. Изпрах ги 20 пъти и кейкогито ти не е розово вече. И за да разбереш, че съжалявам, Коул, ти донесох кутия сятки. Да, нали не мислиш, че ще се хвана на този номер? Като я отворя, оттам ще използват стотици змии, нали? Не, благодаря.